Драги зрители, Свети Павел в Ефес се опитва да убеди нещастните гърци колко са смотани и така. Тук има 20 000 човека на този амфитеатър. А тук е Свети Павел. Здравейте, мили чеда, приятели римляни. Събрали сме се тук този хубав ден. Приятели гърци, извинете, аз бях пред едно. Току-що се изказах на едно събрание пред 50 000 римляни. Дошъл съм тук най-смирено да ви помоля да смените вярата си, защото е много варварска и само пиете и повръщате и ядете и нищо друго не правите. И в този момент връщаме към 50 000 човека. Умри, бе! Вижте, мили чеда, аз съм се изказвал и пред 50 000 човека. Няма да ме смутите, вашите 20 000 гърло. Ела тук, бе! Ела, бе! И да ми кажете, че ще пуснете и животните, пак няма да ме смутите, защото едно е Царството небесно и то е мое. И тук така че, не само наше Царството небесно. Къде ви е Царството, бе? Или, приятели, какъв хубав момент се изказва човек пред 20 000 човека. 2400. 2400. Ела, бе! Ела тук! Ма вие си мислите, че... Искам да ви кажа, че вашата вяра е наистина една не много хубава вяра. Много консуматорски подхождате към нещата. Храна, повръщане и пиене. Ако може по-смирено да го карате. И не ги пускайте тези ловове. Ще ги анатемосвам. Така че, благодаря ви за всичко. Мисля да се измъкна, докато още мога и докато още 20 000 човека не са тръгнали с... Трябва да че да, мой, довиждане.